Малко по-бавно, ви? Малко по-бавно! Така! Спокойно, сега да вземем, ако не се чувствуваме. Айде да пак!
нещо такова. Мърчи от много си мърчи. Добре ли? Добре, айде. Добре, супер. Ака, точно. Гергано, точно ли? Жертия ли е? Кой е това? Това е гривна. Чакам коя стоя. Нещо има ли чантата, бе? Че има. Това е на ското, бе. Кой е на ското? Сега да кичиш. Майка и баща и трябва да кичиш. Обаче, таблети... Ето. Да ги държа какво. Може ли малко на сам? So beautiful, and I tell her every day. Yeah, I know, when I compliment her, she won't believe me. And it's so sad to think that she don't see what I see. But every time she asks me, do I look okay? I say, when I see your so don't even bother asking if you look okay. You know I'll say.
Μαστιλόφωνο! Μαστιλόφωνο! Yeah.
стигна бара пристигна от бащата на малата муха по Роза.
Ora, dobro, dobro, dobro. Još ti namo napravi.
se sentono dopo la scala.
още пари от паралотката, другова да пристигна от банката на Лада Бога. Желая една стилинска циганка, хорона Бролоза. И още пари от новото семейство, хорона Бролоза. Thank you.
Добро! Добро! Добро!
Rosa. Dorando da Rosa. Još jedna bora pristigla od Nistra. Druga bora pristigla od Antanaska, Vasiljeva. Dorando da Rosa. We'll be right back.
групата му от майка на малка булка.
Седа му дам, че го бойди хорото. И още на малко. Майк се ръпава да мога. Хорото продължава. We'll be right back.
да се снима. Иля, влизай вътре. Който взима да отива. Там пече на вратата, Иля. Е, там. Той има боя тук. Възглавниците, рабочите. Той има хора. О, дубанка има хорашки. Ама виж сега, ако няма човек, просто вече го будиш. Дай килим да си има. На мъжете килимите. Дай на боя два. Жените да взимат от тук. Още? Дай му още един, те са мъже. Дай му да носи боня. Пак мъж и мъж. Мъже по три да е. А, на тоя по-пълен, давай на него повече. По-яка. По-яки. Давай. Има хора, спокойно. Искаш и кисета му дай там, дай кисели. Тъчата, дай кисета. По два. Значи много голямо стара. Паднаш кисията. Мъжето, що не взима мъжите? Яло, бабко, значи. Айде да дойдат мъжете да взимат пътеките. Нали е, сега? Нали? А, стига, че тази тиши да взимат. Дай на мъжете. Ема, значи те са приготвили, виж какво става. Още има гей, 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 чето вратата. Бабо е на тебе, да ще има бабо. Там ще се прицаха много яко. Ако да прави си ума. Той прави четки и ти остави, той четки прави. А ти има. Да залезе ли го не съм? Но, бързо го дадеш. Без позърлоти. Без позърлоти. Той е пърс. Спрени, само ви двамата ли останете? Еми и двамче. И това мълчи. И това мълчи. Тогава си. Дома не е това, който ще свърта. Ето на малкия. Ето и на Сатурян. Възглавки. Ето на малкия, да вземи толкова. А ето на моите мълчи. Ето! Чакай, ти вземиш възглавки. Айде, ял, възглавки, колкото можеш да взимаш възглавки. Митко, ял, баба. Ял, взима и ти да. Това са тя ли са? Това е малкия да дойде, малкия. Слуша на една турбичка. Ето малкия, ай сега и ти. Вземи ти една. А, така. Та, ще можеш ли нея? Да, Добро вас!
Бери, вземи историята на така. Я ще кажа, че не се отпаде. Мога ли снимаш? Снимам, айде да. Айде, умота се на ръката на комицата! Що? Това не съм. Свърши ли? Не, те не трябва.